септември, опита септември, достигна до попадение, но в крайна сметка загуби. Причините разбираме от старши треньора на гостите Николай Митов. Господин Митов, колебливото първо полувреме ли беше основният фактор за загубата в днешната среща? Беше 30 минути равностойно. Сега лъжиме се, гледаме се двата отбора, само че ние допуснахме два много лесни гола. Имахме ситуации, които не ги развихме преди те да вкарат гол. Не ги развихме в фаза атака. Елементарни голове. Нали, не подценявам головите на противника. Казвам, че ние направихме елементарни грешки. Второто по време така малко ва-банк излезнахме. И пак имаме мал шанс, ако по-рано впадне гола. Атакувахме, нали, държахме топката, но още много работи имаме в и двете фази. Зелени сме. Няма какво да говорим. Зелени сме. Те с този отбор играе отдавна заедно и с това не биха днес, че в комбинативността. Когато трябваше да изиграят, те изиграваха. Ние не я изиграхме. Ние не сме достигнали още това техно ниво. През по-скоро на почивката направихте три промени. Видяхте ли желания ефект? Естествено, то се видят. Няма как да не го видиш. Не, играхме, вече имат и резултати, играят по друг начин, но мен не ме интересува друг бър. Видях го, падне по-рано гол, може и да стане работата. Споменахте вече за липсата на зрялост във вашия отбор, но връщайки се назад и в двубоя с ЦСКА, и в двубоя с Лудогореца, и днешната среща, израства ли септември и колко е близо най-добрата визия, която вие искате? Вижте се, ние всеки мач трябва да си взимаме полуки и анализи, но трябва да взимаме и точки. Затова е важно. Като взимаме точки, ще израстваме още повече. Всички грешки анализираме, трябва да ги премахваме грешките. Така че ще анализираме този матч. Имаме матч за купата вторник, след това идва матч Ботев. Няма лесни матчове. Визирайки матча за купата на страната, колко по-различен ще бъде от този за първенство? Купата е различен матч, да. Естествено, че е различен матч. Ще има някои ротации и отиваме да го спечелим. Благодаря, успех. Благодаря.